Така, сега виждате, това е първото сметище в западния край на квартала, което беше почистено с тежка машина и с самосвали. Тук по-надолу имаше още едно по-малко. Ето там. Сега това нещо, тук ще дойдат хора, доброволци, които по-дребните неща, които са на цялата тая поляна, ще бъдат обрани. И може да сметнем, че това малкото е готово. В момента тежките машини са се прехвърлили на другата купчина, където е по-голямото сметище, за да го съберат там. Ето това е камиончето, което се връща от курса с по-малките чували. Големите машини са се преместили на другото сметище. Това е за сега.